osamljeni gimnasti graja na Minestravdrum džer. В този клип ще ви представя само и само играта. От тук си влизате, взимате си вещите, инвентара ви. Просто. Аз съм на 10, почти след една седмица. Та, хора, това аз ли имам на Samsung Duo. Внимайте, кажете ми съвети как мога да си направя истински канал, за да продължавам с Minestraft. До скоро!